Пак ми спря бандикама. Ако виждате, мисля, че това е стрелката. Това е малката стрелка. Нещо такова това е. Не виждам да се движи нищо. Тъпо е измислено. Сега какво да правим докато това? Така ще правим. Не знам какво да правим. Да ви рекламирам новия ми сървър, ако искате. Добре, ще ви рекламирам сървъра. Само, че как да изляза от Майнкрафт и той да работи? Така, той не работи. Мисля, че. 2. Да дам така. Пак няма 2. Добре. Не знам как да излязам от Майнкрафт и да работи. Иначе ще ви рекламирам новия ми сървър. Ще ви кажа IP-то, може би в някой друг епизод, не сега. Used memory, ако ми виждате, беше 80%. А located memory ми е 100% винаги. Ще направя панталонки от злато. Базикам ви, няма си правя. Само ще се фукам, че зомбито ми е пуснал някакво такова. Че тъмнина настана. Поставям си лътбенча, както повечето хора наричат крафтинг тейбъл тук. Минаваме насам. Сега е много по-лесно вървенето. Май, тук ли беше изхода? Да. Тук бил изхода. Сега и това ли ми пречи? Айде сега да видим кой ми пречи. Всичко околно пречи. Напало света ми пречи. Но сега да мога да скоча. Успях. И вече е време да се пусна на изи. Не съм взел този айрон, как може? Пускам се на изи. Ето, изи. Да ни кажете, че играя на Peaceful и че съм бе. Сега си играя просто, защото не ми се занимава с тия. С това убиване ме дразнат много злостите ми. Това има ли нещо? Оф, що открихнала ми на катапак? О, гъбата се махна. Това не го разпознах, че става това. 4. Там има още части от майншафта. Тук още части от него. Голд. Ще го взема. Нужен ми. Ще стана голдмен. Ще стана много богат. Сега, що се пуснах? И аз не знам, що се пуснах. Няма никакви чудовища всъщност. Там има още части на тъпия майншафт. Ние бяхме отгоре. Няма нищо. Този имам брадва. Там беше краят. Май малко съм се пообъркал и може да се загубим, особено тук. Имам закопане. Съм спокоен.
Мисля, че ще трябва да копая просто нагоре, защото се изгубих. Въобще не съм свикнал да си гледам координатите и така става, като съм такъв. Трябва да си изтегли този телепорт мода и ще ми е много лесно. Само ще телепортвам и това. Това е най-готиния мод за Майнкрафт. Мисля, че се измъкнах. Някой ми пише. Таблета. Меча ми се изхъби от паежини, сигурно. И инстинктът ме доведе до правилното място. Вече почти никакви мобове не се спамват. Так му го казвам и някакво зомби влиза. Айде! Без това трябва да си изхъбам меча. Хвалата. Ще да... Вярвам ни. Нарочно го направи. Та пак е гръмно. Извинете, че ще направя една команда, но не искам да е нощ. Така не е ли по-добре? Мен ми харесва повече. Без това ще да си дооправям къщата и не исках през нощта и не ми се минаше през 5-6 крипера и 200 зомбита. Затова си дах таймсет. Сега нарочно ще си дам таймсет найт, за да не ми викате, че съм някакъв. Ето, пак е нощ. И пак джъмп. Вау! Яко. Ще се наспя, както си ме поведа. Готово. Време 1000 и време 13 000. Часовника ми размърда се. Браво на него. Не че знам. Какво става с него нещо? Развален часовник. Имам си количка. Майнкрафт. Аз па Майншафт. Майнкрафт си. И тикви може да си сеем. Супер! Явно къщата ми ще стане някаква фермичка. И още един чест. Пишете да си правили мазе. В коментарите. Да знам. Да се мъча ли да си правя мазе или не. И вече и релси имам. Кеф. И връв имам да си направя някои неща. Колко неща имам да оставям. И това ще си го оставя. Може да си направя един лазуритен блок. Мисля да го направя. После ако намерим още, може да си направим отпред пред вратата от лазурити. Аз тук ще го сложа. Като пич някакъв. Само е така. Много яко изглежда. Много ми харесва. Значи ще ни трябва бутонче. Така ли се правеше бутонче? Така. Трябва ни бутонче и pleasure plate. Pleasure plate съм сигурен. Не съм сигурен. Се прави така. Само 4 го. Очаквах сигурен. Аз тук ли си оставих всичко? В този съндък, нали? Много само. А този празен го оставих. Нищо. Този съндък явно ще ми е за буклуци, то се е видяло. Това ми е важно. Това какво е? Това е такова. Това е тъпо и ми трябва. Ей, може да си направим такова. Може да си направим съпички. Няма да останем долу гладни. Няма да останем гладни. Ще останем добре. Ядени. Аз съм имал такова пръст някаква. Тук мисля да го направя такова. Ще го направя за тиквите
и за малко жито.